Какво става, хора? Аз съм Колярски утра и както виждате днес ще играе Minecraft оцеляване, но започване на ново, защото да, ще започнем много и всичко така. Сега нека да започнем с името. Риза е готин. Така, нека да е други. Сида. Сида ще е Колярски. Да, супер. Цъкаме Create. Нека да видим какво ще става тук. И разбира се, аз не съм се включил координатите, но другия път ще включила координати. Нека сега да видим какво ще става. Добре, започваме тук, пред дървото. Някакви неща. Нищо. Добре, почваме с дърво. Веднага започваме с нова рецепта. Разбира се. Супер бейсик оцеляването. Взимаме всички тези неща. Добре, 5 дърво. Сега си правим всички неща, които трябва. Пау. Так. Един крафтинг тейбъл. Пак. Правим два. Още пръчки. Прави кирка. Да, що не е опад. Така. Сега нека да тръгваме. Трябва да вземем шугърте. Айде още. Айде овце веднага. Айде 3 овце. Започваме супер добре. Ще разбира този свят супер много. Къде отиде едната овца? Трябват ми всички овце. Добре. Добре. Дет овца. И теб да убиваме. Уби. Има ли бед? Тук трябва да има бед. Няма бед. Разбира се, че веднага да спална. Равин! Супер равин да мене. Започваме супер добре с равин. Да, ли се направо започваме да вървим към равина. Което ще е... Разбира се, най-доброто си почваме с равин. И разбира се, че ще се удара супер тежко и за малко да умра. Чакай, че викам, че имаше дупка и ще да падна. Айде, каменната ера. Що в момента се чувства се едно спидръвам играта. Не, реално. Айрон! Добре, видях там айрон. Така. Крафтинг тейбъл. Това. Правим още пръчек, предполагам. Так. Така. Въглищата бъде. Много полезно въглищата. Ще и трябват. Ще и трябват и за всичко просто. За храна, за всичко. Така. Так. Тук нищо не се видя горе. Интересно. Имаше една.
Време е да вземем такова. В момента се едно спринтрам играта за 5 минути. Още айрен. Усипиме с айрен. 2 айра само. Ега си обира. Ега си обира. Няма още неща. Ако имаха още пъчки. Факов, ти що ме стреляш? Аз съм фъкнат. Аз съм мега фъкнат. Аз съм мега фъкнат тук. Той има лопата. Той ще ме убие с лопата. Те някой добре. Не има биса на лопата. Това. Рипе. И ще даде ли ми лопатата? И не. Имам дърво. Трябва ми, сигурно ще ми трябва дърво надолу. Айрон! Shit, ще ям. Тук ще да вижда ям сурово месо. Добре. Нека да изясним нещо. Крафтинг тейбъл. Дърво. Шит. Не бе, човек, не ме стреляй, бе. Ти нямаше някакъв срам. Ти в момента мога ми провалиш цялото видео! Факънс. Легло. Не спам пойт. Така. Озе камък. Печка. Официално вече имаме къща. Имаме дом. Имаме подслон. Имаме подслон, както се казва. Так. Отивам да убием този скелет. Заколих го! Тук трябва да взема това айра. Просто искам айрана. Сапак с каска! С лопата първо сапак с каска. Не ми се връща по-надолу. Ще ми се отия по-надолу. Добре. Супер сме. Мега яки сме. Колд. Добре. Това са достатъчно въглища. Защото имам голям страх да не ме убият. И ще започне супер зле. Храната трябва да е изпечена. Това дърво. Храната е изпечена. Добре, храната е изпечена. Драги и господа, първата паржола, която ще изядем. Ти сериозно ли? Ама ти сериозно ли ще опиташ да ме убиеш? Изчезвай. Добре, зомбито е дед. Да, зомбито е дед. За какво щях да правя? Нищо реално, щях да изследвам пещерата. 9 минутно видео с Зор ще го кача. Добре. Правим кирка. Разбира се, първо правим кирка. За да мога да взем диаманти, да взем всичко. Още от първия епизод. И ще станем най-добрите хора на тази планета. Драги и господа. Драги ми госпожи. Взимаме всички айрон и го правим на айрон кирка. Това е най-добрият план на света. Така. Няма да ни трябва щит. Чакай, как няма да... Да, верно, трябваше пръщи. Това е добро.
Сега може би ще ми трябва леко повече торчове. Отивам да изследвам надолу. С храна. Тук започваме с нищо. И разбира се, отключваме нещо. И разбира се, ще ми дойдат от къде някакви два. Аз съм дете. Гърби, моля. О, добре, гръбна там. Не мисля, че ще е нужно да използвам тази керка, докато не намеря диаманти. Това е доста айрон. Оста тук, бе, братле. Що има толкова айрон? Аха, не дейте си помислете. Искам просто да света това нещо да няма мобове. Защото ако има мобове, аз ще умра. Ако аз ще умра, ще стане зле. Ако стане зле, до там съм. Ако съм до там, пак ще стане зле и всичко се повтаря. Не дей си помисля. Бри, бе. И ти ще бреш. Да не се помисли за по-специален. Опитай се само. Опитай се! Ей, ще половин сърце. Батре ми е на половин сърце. Добре. Аре малко мир. Аре малко мир ми дайте. Да се успокоя. Разгели. Много ти благодаря. Сега си направя крафтинг тейбъл за пещерата. Бързи ме да ида догоре, не ме хейтете. Просто ме бързи да ида догоре и да с такова. И печка. Трябва камък. Добре. Как за? Аха. Колко айрон? 9 айрон. Добре. Отивам да взема валища. Добре, почвам много прецизно. С тактики. Какво това? Ти как си тука? Ти не трябва ли си по-надолу? Ти как си дошъл тука? Добре. Взимам те. Не знам как съм спал тука, не знам колко рядко е това. Добре, ако това е толкова рядко, някой не пише в коментарите как изобщо това се е спавнало на толкова високо. Буквално. Как се е спавнало толкова високо. Тук какво мога да направим това? Добре. Вървим надолу. Добре. Як... Ти какво казвам, бе? Яко. Започваме мега добре. Майшат. Тук няма нищо. Мога да нещо да има по-надолу. Девет такова. Добре, сигурен съм, че всеки чу тази музика. И това в момента ме притеснява супер. Много. Аз не мисля да слизам, докато не ми се изпече айрона. И ще дой... Ама ти защо си тука? Всеки скапан път. Буквално ще имаме чат
чатнати неща при изобщо ти не да си дошъл. Аз вече имаме чатнати неща при ти да си дошъл е така. Добре, тук има кейв. Добре, сега разбира колко съм ниско и след това се чуда нещо. Ай, шит! Откъде? Откъде? Скапан. Та ще се самоубия. Как ще ме убиеш? Ей, не бе, братле. Са този скелет, ако ми е взел всичко, аз ще се гръб. Дай ми си нещата. Скапан скелет. Чакай, тут търчеше към мен. Само аз не видях скелет с меч. Да, това е скелет с меч. Ело бе. Супер. Това ми е взел броят. Братлет се превърна в зомби. Скелета се мисли за плеер буквално. Скелет си си плеер. Колкото и да се искаш да си плеер, не си. Беги. Откъде? Откъде? Как звучи това? Добре, чай, че викам, че видях малко зомби. Тогава щях вече наистина да се ядосам. Ама те, братле, ми дойдеха от никъде. Аз съм осветил откъде? Откъде? Дайте ми си нещата. Майка. Откъде? Откъде? Откъде ме питам? Беги бе! Ама откъде скапани нормални си скапани? Откъде бе, човек? Защо толкова сгадна е тази игра? Защо тази игра ме мрази? Не се махайте, отговорите ми на въпроса. Защо тази игра ме мрази? Ох, тя е рад. Бъртлито, тази игра не знам дали ме мрази или ме обича. Вече съм супер объркан. Добре. Ама ти дойде с кирка да мен. Не, моля и се, не дей толкова. Как? Ти скапано същество без скапана глава. Защо? Защо, бе, човек? Защо тази игра ме мрази? Братле, бях се арморирал с всичко, братле, и то дойде ми от некъде и почна да ме бие. Аз не съм рейчвал никога през годините, ама това вече е друго ниво на рейч. Това е мега рейч. Заради... Аз се махам! Откъде ти я скапали? Как са... Сами кажете. Как да ги убия, като те са някакви супер бродирани, по-лупи от мене? Гледай бе, човек! Цялата игра е срещу мене! Те дойдеха от 4 страни, бе, брат. Скапа и умрели! Хора, ако ме убият още 4 пъти, аз левкам играта и няма да играя никога. И епизодът ще се качи най-отгоре. Ама те са там, брат. Аз няма как да ги... И то ще дойде да ме следне. Изчезвай. Ще изчезваш ли? Изчезни. Fuck off. Тук здравна папа. Дуел с зомби, хора. Дуел с зомби. И аз печеля.
Играта ме мрази. Играта ме мрази. Трябва да взема блокове. Гледай към земята. Не му позволяй да те погледне. Абе, ти що ме следиш? Аз какво ти направил сега? Кирката ми. Добре, всичко е тук. Добре, успокойте се хора, всичко е наред. Всичко е наред, не съм речнал. Всичко е наред, представете си, че... Представете си, че нищо не се е случвало. Ясно ли? Добре, представете си, че нищо не се е случвало. И никога не съм умирал към 4 пъти. Буквално това ще ми отиде в един момент. 100%. Добре, някой път се чуе, що е игра тази игра. Дай ми това. Я, брат. Са ми взели всичко тия, бе, брат. И дървото са ми взели, бе. И храната ли, бе. Скапани, недодялани. То вече стана ден, бе, човек. Аз умрях толкова пъти, че стана ден. Епизода вече е 21 минути и стана ден най-отгоре. Аз отивам за дърво. Ти тук са ме били, че всичко е супер объркано. Даже въглищата са ми взели. Ама аз ще бе. Тия са ми взели всичко, бе, човек. Аз как ще се бия с някакви бронирани скелети? Аз за първи път виждам скелет с оръжие, без лък, ама да ме бие с друго оръжие. Ама той разбира ли този скелет какъв е то? Той е по-умен от мене, бе, човек. Тръгнах да майнва, братле, и някакъв скелет ми дойде, уби ме, вземи нещата и реши да ме след това да ме убие 45 пъти. Към толкова пъти и накрая... Какво стана? Умрях. Тръгвам си надолу. Отново. За 3... Поне вече имам лък. Лък, който е непокътнат. Ама, сериозно ли си, ще щях да го умра веднага. Дай да си спека храна, че ще умра от... Не, ще умра от глад. Ти мъртлите ме накараха да речи на... Нервите ми спукаха тез. Дай да взема каквото мога. Осем. Сериозно ли си, ме убиха за 35 път? Просто това ми развали целия клип. Рандом скелет идва, пребиваме. Това, видях нещо. Това е слайм. Как чакай ние да сме на ръба на чънковете? Защото видях слайм. И мисля, че още е там. Да, това си е слайм. Ще остана в крипъра с взриви. Не знам, ама...
Ледей пак започва с това. Опитвам. Аз съм потребен.